Здравейте, колеги и колежки. Днеска Кирчо Барков си дошъл да си види стоката. Господин Младенов с бул. Да. Той да не обръща камерата, че е гола ми и без бул. Ама... Много жега, господин Младенов, много жега. Кирчо дошъл да си види стоката. Ето, погледнете какви рамки подаряват на клиентите и на приятели, без основи. Тъс не е на Кирчо Барков, тъс е от нашите, от моите. Те е гладни, бе. А то май си лечи така. Ами гладни, от праления те и са. Да, бе, ама всичките са на това да реже. Да. Значи, Кирчо може да каже дали са долу-горе и така семействата. Това са от водки. Не казва, да. Добре. Пчелите са спокойни. Тук Почти без пушалка ги работим във вятъра. Даже и роботиките, само искам да обърна внимание, нека роботиката да не се бърка с родопика, защото много хора ги бъркат. Родопиката е една от местните пчели за България. И от Будил събират. Но роботиката е друга. Пчела, роботиката се развъжда само на територията на каменари. Да. Ето тук отгоре печата Кирчо Барков, да се знае, че са от Кирчо Барков. Има си печат. Те се заземили, бе, виж какви венци са направили. Да, бе. То си Благоевградски венец. На каменари венци не може да видиш. Много малко венци може да видиш така. С толкова да съм ти ги дал. В интерес на истината имаше видеца. Не ги даде само на пил. Ама, его да видите какво ми е дал. Подарил. Виж, работи, майка. Виж, тук долу всичко е яйца. Значи, виждате, отваряме кошера, може да отворим и другите, дет ми ги подарил, да ги видите. Ние отворихме, сега няма за къде да се връщаме. Да. Има още два, ама ако ги намерим. Да. Тоест, като видяхме печатите, без да проверяваме, ги. Какво ще намерим вътре в него? Значи искам да кажа, че за първа година ми харесват нещата при Друмев. Да. Поне от тия къде отворихме повечето от моите. Да. Сега ще прегледаме и няколко роботики, да видим там какво ще видим. И там ще направим едно клипче. Но, както казах, тя роботиката е особена пчела. Търсим още една, ама две. Още две трябва да видим. Тя е едното от Веско Велев. Едната от Веско Велев я проверихме. Бати Веси той ни подари една от водчица. Използвахме момент. Малко я поизпросихме, това беше малко, ама както де. Човека даже помниш ли, 1 литър ракия даде, 1 литър оцет и още нещо даде човек. Той дава, ама ти. Коя с ръка ти дава? Виж. Тая рамка, рутовата, почва да я градят. Че тук пристиснаха една, ама не знам защо не ме нищо. Не жилят, бе. Да се забяраме с пчелипак, искаш? Да. Искам как се разказах. Трябва да се забярам с пчелипак. Тогава аз тебе спръсках. Върнията си да служи последна, бе. Какъв ти проблем? Това е същата работа. Макар че те вървят нататък, се развиват, ама ти трябва да ги центроваш тия. Чакай се. Не бе, тая ти е за строителна рамка, до година ти направят елитни търти и съм дам за да объркаш и самолети си. Тука... Господин Младенов, това е. Виждате ли Кирчо Барков какво подарява? Пък какво продава, не знам. До година може и да вложа някой лев в него, ама на този етап почивка. Не ги разправя на някой друг. Между другото, господин Младенов, очаквахме от вас едно включване и с една малка отводчица да обещаете, че ще дадете. Ето, нема агресия, ама това виновен Данчо. Да, това е вече, защото имам позитивна енергия. Да. Позитивната енергия си казва думата. Няма да фърляме рамкото вдигачи, това да правят професионалистите. Няма си, бе. Я да видя да не е майката тук, бе. Да. Майката не е видето. Ти да не си я сменил, бе. Да. Какво те снимам? Господин Младенов, аз от морето бях. Той не спазва правилата. Нали за всеки случай. Мога и тук.
Да, за роботиките се е приготвил, да. Телевизорчето ми малко... Ама, поне хорихме преди малко да берем на кокошките. Няма как, господин Иванов. Какъв човек, моля сега дай да видим. Видяхме. Това е за сега, колеги и колежки. Айде, ако смогнем, ще направим още едно клипче. После мога да направим... На соврата. Да. Соврата ще е добра. Един подкаст. Така ли беше модерното? Подкаст. Ще направим... Откъсна господин Младенов, откъсна първата диня от обект номер 5. Аз го излагах, че е хубаво. Ама трябва нещо... Ще откъсна, сърцето ми се скъса. Ама, какво да правя? Масраф нещо трябва да направим. Айде, чао за сега.